На 20 май 1876 година по стар стил умира един от най-големите герои на България – Христо Ботев. Той обаче продължава да живее носен в сърцето на всеки един истински българин. В предният епизод на историческата тематика в канала се запитахме дали априлското въстание успешно или не съвсем. Ако сте го изпуснали, може да наваксате горе в дясно. Днес продължаваме събитията от тогава, като ще разгледаме митовете и легендите около гибелта на Христо Ботев и съдбата на неговата чета. Те все още бродят в народната ни съвест, тъй като историята се разминава. Отново искам да благодаря на хората, които се отзоваха на молбата ми за помощ при подготовката на този епизод. Това са Пламена Христова, Георги, Калоян Стефанов и Христо Иванов. Надявам се историческата тематика да се харесва на всички вас и да продължаваме да я развиваме заедно. Ако искате, може да ми предложите и други интересни теми, над които да работим долу в коментарите, естествено свързани с България. Преди да започнем, само да напомня да се присъедините към семейството на The Clashers, ако все още не сте, като се абонирате за канала и то с камбанката, за да получавате известия, когато кача ново видео. А ако искате да ме подкрепите и да научите някои много интересни неща, може да си вземете някои от книгите ми – Топ мистериите на България или Топ мистериите на света. Линкчета към тях оставам долу в описанието. Благодаря ви. Всяка година на 2 юни честваме годишнината от смъртта на Христо Ботев. Това е сакрална точка в народната ни памет и сирените във всеки един град се пускат. Пътят на нашия революционер започва на 25 декември 1847 година в Калофер. Навръх Коледа, това е и причината да бъде кръстен Христо. Има легенда, според която Ботев е роден в село Осен, Врачанско. Подбудите за това вярване идват от неговия баща, Ботю Петков, който по това време е преподавал именно в село Осен. Точно там се появява и първородният му син. За момента обаче солидни доказателства няма. Образованието му в Карлово отваря врати за чужбина и заминава да учи в Одеса благодарение на руска стипендия. След само 2 години в Одеската гимназия, Ботев е изключен заради бурния му нрав и липсата на интерес към учебните занятия. Въпреки това, той продължава със своето обучение там и евентуално постъпва в университет с предметите литература и история. Така той развива и своя поетичен талант и затова днес познаваме революционера и с неговото творчество. Наложило се обаче да се върне при болният си баща в Калофер и да продължи учителското дело. В това време се запалва и силният му революционен дух, който можем да усетим от различните негови статии от това време. Основният мотив на поезията му обаче е борбата, саможертвата за свобода и любовта. В началото революционната дейност на Ботев е изпълнена с премеждия и дори се стига до оставката му от върховният орган на българското освободително движение. Така той леко се отдалечава от подготовката на априлското въстание, но това в никакъв случай не означава, че се е предал или се отказал от своите идеи. Точно обратното. По това време на подготовката, той тича от кафене на кафене да разпалва българската емиграция, убеден, че сега е момента да се действа. Организира чета, за която е закупено оръжие и униформи, и всичко тече по план. Ботев бил напълно готов да се включи в голямото въстание. Тогава обаче отново се случват организационни неприятности от страна на някои хора и затова нападението се забавя. В това време България е вече отдавена в кръв след потушаването на априлското въстание. Ботев обаче продължава по план. Той организира похищението на прословутият кораб Радецки, като така пренася оръжието и хората му. Самото завладяване на кораба е извършено много прецизно и без да се пролее дори една капка кръв. И така Христо Ботев стъпва на българска земя на 17 май. На този етап никой не подозира, че той заедно със своите другари се отправят на последен поход към тяхната гибел. Четниците стъпват на отсрещния бряг, целуват българската земя и с приповдигнато настроение се отправят на борба за освобождение. С напредването към Враца, четниците с изненада осъзнават, че никой не се присъединява към тях. Те разбират, че Враца изобщо не се е вдигала на въстание. Според различните източници, към четата на Ботев, която наброява 175 души, се присъединява само един човек. И той от град Козлодуй, където корабът оставя четниците.
Както сигурно се сещате, моралът на бойците ни за свобода пада. Въпреки свидетелствата на Захари Стоянов, че Ботев всячески се опитвал да запази борбения дух. Първото голямо сражение идва на 19 май на връх Милин камък, когато четата на Ботев влиза в неравен бой с редовната турска армия. Още в първия момент, когато ги забелязват, революционерите вземат позиция, тичайки към възвишенията. Не след дълго обаче са обградени от три места, но не се отказват, макар и да знаят, че са обречени. По исторически сведения на Захари Стоянов, в този момент Ботев се нахвърлил срещу Георги Апостолов и Никола Обретенов с обидни думи, защото те го излагали, че българският народ ще го чака, готов да се включи в борбата. «И ние сме дошли народ да освобождаваме», казал той. «Къде е народът? Къде са тия измъчени робове, които ни викнаха?» Така Ботев обвинява двамата, че с манипулациите си са обрекли 200 души на сигурна смърт. Четниците оставили ранените на бойното поле и се оттеглили. Това било тежко решение, но за съжаление неизбежно. Падналите в боя дори се молили на своите другари да ги доубиват, защото знаели какво ще се случи, ако попаднат в ръцете на турците. По-късно главите им били отсичани и показвани в селата наоколо, за да всяват страх. По разказа на Обретенов, четниците тръгнали към Врачанския Балкан и по пътя си видели една колиба. Там ги посрещнал овчаря, който бил чист българин, и Ботев му поискал няколко шилета, за да нахрани гладните момчета след боя с турците. Когато ги изпекли, овчарът се приближил до войводата и му поискал пари за шилетата. В този момент Ботев се изправил и с просълзени очи казал: «И аз съм дошъл, народ освобождавам. Дайте му всичките ни пари на този роб». На 20 май турците ги настигат, но четниците не се предават. Те вземат позиции на три върха във Врачанския Балкан, един от които е Околчица, и започват да се отбраняват. Благодарение на войноски, момчетата ни били много добре разположени и въпреки усиления огън не дали нито една жертва. От тук нататък обаче нещата стават странни. Това, което аз съм учил в учебниците по история, а и предполагам много от вас, е, че Ботев е оцелен в челото от турците. Така приключва неговата епопея. Историята обаче има друг ход. Точно тук започва и спорът между някои историци относно какво точно се е случило. Убит ли е войводата от вражески огън или от някой от своите четници? Според хрониките, на свечеряване турците прекратили огъня и се оттеглили, оставяйки бунтовниците в планината. Нашите момчета били уморени и жадни от целодневния бой и помолили воеводата да се спуснат и потърсят вода. Ботев тръгнал надолу с най-близките си помощници – Перо Македонеца, Сава Пенев, Димитър Тодоров, Никола Обретенов и Георги Апостолов. По средата на пътя поседнали да обсъдят ситуацията и какво да правят за напред. В един момент Ботев се изправя, малко след това оттеква изстрел и нашият воевода пада убит, пронизан в сърцето. Това е разказът на Никола Обретенов, който в следващите години ще то свидетел, то обвиняем за убийството на воеводата. Получава се така, защото разказите на останалите присъстващи леко се разминават. Като например Димитър Тодоров съобщава, че е бил оцелен в челото. Раната е била трудна за объркване и затова ние сега се питаме – в челото или в сърцето? Разликата в твърденията поражда една загадъчност и тайнственост относно събитията, които са се случили онази вечер. Най-подкрепената версия е, че Ботев е бил убит от турски куршум. Това е от разказа на Никола Обретенов, който по-късно е заловен от врага. Възможно е турците привидно да са се изтеглили, защото, както знаем, мюсюлманите не воюват вечер, но да са оставили черкези, които да чакат точно такава възможност. Друго странно нещо е, че втори изстрел така и не е произведен. Вероятно, първият е постигнал целта си. Случката се разиграва, когато се стъмва, а за да е точен, стрелецът трябва да е бил близо. Друг свидетел на събитието разказва, че не се виждали вражески войски, нито четници. Той споделя, че вероятно турски или заблуден куршум го е пронизал. Точно за тези думи се хващат и поддръжниците на другата теория, че Ботев е убит от свои хора.
Направеният изстрел, освен че е издал шум, би трябвало да е произвел и дим от барута. Така че четниците спокойно трябва да са видели откъде той идва. Не следва обаче никакво гонене на стрелеца. Затова според много историци, Ботев става жертва на заговор, организиран от хората около него. Да кажем, че войводата е убит от някой четник, може би дори от придружаващата го група. Няма как да не се запитаме защо да го правят, какво печелят. Тук някои историци смятат, че целта е грабеж. Вярва се, че Ботев е събрал една немалка сума пари за въстанието, която е останала неизразходена. Главният заподозрян е именно Обретенов. Конкретни доказателства за това обаче липсват. В интернет може да прочетете показанията на Обретенов, направени пред комисията, която разследва случая след освобождението. Съществува и трета версия, според която Ботев е бил убит в момент на спор между четниците относно бъдещите действия. Едни са искали да избягат в Сърбия и да се спасят от сигурна смърт, докато други, вероятно и самият Ботев, сметнали, че това би опетнило делото им и затова предпочели да се бият до край. В момент на ярост и нетърпимост, един от придружителите му го застрелва. Заподозреният за това е Георги Апостолов. Но отново доказателства липсват. По-мрачна версия е, че Христо Ботев се самоубива. Това е една от по-новите хипотези, която обаче е малко спорна. Тя се гради на основата, че войводът е усещал вина за съдбата на толкова много хора, които е подвел, че българите във Врачанско ще се присъединят към тях. Самата битка при Околчица преди смъртта му се счита за успешна и би трябвало да го мотивира, а не да го подкани към самоубийство, смятат психолози. Никой, за съжаление, не знае какво точно се е случило там. Нито аз, нито пък някой от вас е бил наживо и го е видял с очите си. Ние единствено разчитаме на разказите на очевидците, които обаче се разминават. Нещата, които последват, също са малко странни. Свидетелите на убийството взимат всичко от трупа на Ботев. Сабята, револвера, картата, за която споменах, и прикриват тялото му с храсти и клони, след което бързо се изнасят от мястото. Защо? Никой не ги гони, нямало е други изстрели, съответно никой не ги напада. Защо тогава са побягнали, а не са се погрижили за тялото на войводата си? Нещо повече. Когато четниците попитали къде е войводата, пиромакедонецът решил да прикрие убийството. Странни събития, не мислите ли? След убийството на Ботев, четата се пръсва на различни по-малки отделения. Повечето са убити при следващи сражения, други са заточени, а само три свидетеля остават живи, за да разкажат историята. Какво обаче се случва с тялото на Христо Ботев? Това е поредната мистерия. Официалната версия твърди, че главата му е отрязана от турците и изложена на показ. След това следите й се губят. Има обаче и алтернативна история. Според един източник, точно след освобождението, в село Муравица дошъл човек, който платил да се свърши някаква работа. Той отвел работниците до една дупка и им казал да хвърлят камъни, докато не я запълнят. При въпросът какво се намира вътре, човекът отговорил: «Хвърляйте, хвърляйте. Тук се намира срамът на България». Много хора вярват, че именно там е хвърлено тялото на Ботев, за да не се разкрие цялата истина около убийството му, за да не излезе срамът на България наяве. Каквото и да се е случило на Христо Ботев, ние винаги ще го разпознаваме като един от най-големите герои на България. Неговата саможертва никога не трябва да се забравя и това видео е моят поклон пред паметта му. Ако вие знаете нещо интересно по темата или просто искате да допълните с информация, може да го направите в коментарите. Не забравяйте да оставите и по един палец нагоре, ако видеото ви е харесало. Ще се радвам да се присъедините към семейството на The Clashers, като се абонират. Става супер лесно, ето тук горе. И чукнете камбанката, за да не изпуснете някои от следващите епизоди. Предният път разгледахме темата за априлското въстание, а още по-предният път за смъртта на Левски. Ако искате и вие може да ги изгледате, като натиснете ето тук. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао и до нови срещи.